Здравейте! Тук добрата новина е, че всъщност този водач ще може да бъде съден за причиняване на значителни имуществени вреди след употребата на алкохол при ПТП. Защо го казвам? Защо започвам с това? Защото в повечето случаи, когато има леки телесни повреди или когато има имуществени вреди на, примерно, един автомобил или на малка стойност, водачите биват съдени само и единствено за управление на МПС след употребата на алкохол или наркотични вещества. В този случай от репортажа, който изгледах, доколкото разбирам, има няколко автомобила, които са значително и сериозно пострадали, така че аз лично се надявам вредите да са повече от, мисля, че беше 12 минимални работни заплати, така че прокуратурата да може да повдигне обвинение на този водач по наказателния кодекс за причиняване на значителни имуществени вреди при квалифицирания състав и тогава ще може да му бъде наложено по-сериозно наказание, за разлика от наказанията, които са предвидени само за употребата след наркотични вещества и алкохол. Другата добра новина е, че застрахователят по неговата гражданска отговорност има право на регрес. Това какво означава от своя страна? Водачите, собствениците на автомобилите, които са потрошени и които са потърпевши от това пътно-транспортно происшествие, имат право да получат обезщетение за вредите върху автомобилите си или от техния застраховател по автокаско, или от застрахователя на виновния автомобил по неговата гражданска отговорност. Те ще бъдат обезщетени и няма да им се налага да съдят този човек и да се притесняват от това той има ли пари или не да им плати, но застрахователят ще има право да потърси всички суми, които са изплатени, както за обезщетение, за лихви, разноски по дела, ако си е стигнало до там, от този човек, който е причинил ПТП-то. Така той, освен наказание, което ще бъде най-вероятно някаква условна присъда, лишаване от правоуправление и нещо такова, разбира се, няма да бъде ефективно, защото практиката в България не го позволява, освен ако не е извършил това деяние в условията на изтърпяване на условна присъда, но това е друга тема. Но освен наказанието, което ще му бъде наложено, всъщност той ще търпи тази значителна имуществена санкция, защото ще трябва да възстанови сумите платени по обезщетенията за възстановяване вредите по автомобилите. Така че тук при това пътно-транспортно происшествие се надявам да имаме две по-сериозни и наказания, които да доведат до превъзпитанието му, защото определено от репортажа разбрах, че той е познат на полицията, няма свидетелство за правоуправление, което е също още едно квалифициращо обстоятелство. Така че се надявам наказанията, които му бъдат наложени, да успеят да го превъзпитат както него, така и в цялото му обкръжение, защото знаете, че какъвто е той, такава е и средата му, и да бъдат една спирачка за всички останали.